Здравейте, приятели! В началото сме на Страстната седмица, днес е така един от също светлите празници и именно по този повод реших да споделя, както знаете, на Великден се споделят яйца, козунак. Аз пък реших в началото на Страстната седмица да споделя моя резултат. Разбира се, днес сме втория ден. Казвам се Ангел Панов, от 15 години се занимавам с приложението на биологично активни комплекси, продукти за пълноценно хранене, с чайове, билкове и така нататък. Но от 5 години имам възможността да работя с един от всъщност най-големия и най-стария производител на биологично активни комплекси в Русия. И не само да работя с техните продукти, но и да получавам от извора познания, които трудно бих могъл да намеря на друго място. Това е компания, която по времето на своите рождени дни направи големи събития, не има големи задари, а събира експерти от цяла Русия, пък и от другите страни. Става въпрос за лекари, холистични лекари, които споделят получените резултати. От това, което искам да споделя в момента е моят резултат, който се получи в началото на 2021 година. През декември месец закачихме COVID, както всеки един от нас. Изкарахме го сравнително тежко. И по съвета на доцент доктор Ренат Галинов, в началото на януари месец и направихме кръвни изследвания. Какво се оказва? Качили сме кръвната захар и то много стабилно, заедно с моята съпруга. Моментално той ни препоръча неговата оздравителна програма при диабет и пристъпих. Февруари месец, в началото на февруари месец започнахме, в края на януари, началото на февруари и юни месец вече бяхме заковали без включително да използваме допълнително продуктите, които той ни препоръча, заковахме нашите стойности на кръвната захар на това, което е нормативно. Около 5,5, 6, така. В основата на цялата тази програма е един великолепен комплекс, без никакви огризения го наричам комплекс, защото той не е само като съставка комплекс, но той е като въздействие върху целия организъм. Това е препарата Глюкосил Норм. Уникален продукт, лично за мен. Пак ще повторя, аз от 15 години се занимавам с биологично активни комплекси. Много често пъти са ми попадали такива, които се рекламират за диабет, но точно такъв широко спектърен комплекс аз не съм срещал до ден днешен. На първо място в него има 4 натурални екстракта. Това са екстракти от популярната джемнема, екстракт от зелените шушулки на бобени зелени шушулки, екстракт от филизите на боровинките и бентолин. Това е само екстрактите. Отделно имаме широк набор от соли на най-необходимите минерали, които са необходими. Това е хромопиколнат. Отделно много силен комплекс от антиоксиданти, съответно продукти, които действат не само върху състоянието на нивата на кръвната захар в клетките, в кръвта, но и върху мембраните на всяка една клетка. С оглед на това тя да може да стабилизира рецепторите, които приемат инсулин и съответно глюкозата от кръвта. Горещо го препоръчвам на всички, които независимо дали са диабет тип 1, диабет тип 2, латентен, скрит диабет. Особено е полезно за жените, които са на прага на бременността, да се вземе предварително, когато се появява гестационният диабет. Другия продукт, който в този комплекс за лечение на диабета, най-вече с благотворно въздействие върху кръвоносните съдове, защото знаете, че диабетът удря най-вече периферията, т.е. капилярите. Това е атеросклерола. В него има естествени полиненаситителни растителни ненаситени мазнини, които укрепват мембраните на клетките. Това беше съвсем накратичко това, което исках да споделя с вас за два продукта. Готово весело посрещане на великденските празници.